такава боя пъстри цветове, орнаменти, шалови пристилки, сукмани и патури сега могат да се видят само на изпълненията на фолклорни ансамбли. А някога това са били некъде и не всекидневни носии, но по-добре познати облекла, носени от нашите прадеди. Денят, когато могат да се видят разнообразни костюми на етническите групи в държавата ни, е откриването на етнокултурен фестивал в Тараклия. Освен това, на последния от тях в нашия град дойдоха представители на компанията Българска шевица с голяма изложба на български народни носии. Ние представляваме фирма Българска шевица от град Добрич, Република България. За втори път сме в Тараклия. За първ път посетихме това прекрасно градче март месец тази година, по случай 3 март, националния празник на България. Тогава бяхме с една значително по-скромна в мащаба си изложба, която се прие по-моему добре в Тараклия, и зато и се решихме, че можем да направим по-обширна изложба и да представим повече модели от всички фолклорни области на Република България. Госпожа Тодорова ще разкаже по-обстойно за всеки един модел, от коя област проистича, къде са корените и традициите на тази носия и естествено от какви материали и с каква техника се изпълнява. Магдалена Тодорова, автор на всички костюми, която контролира почти целият производствен процес в компанията. Всичките носии, които ги виждате, аз казах, че ги възпроизвеждаме от автентични модели. Аз разработвам моделите, организирам самата организация на кройките и всичко, което е необходимо, за да бъде максимално пълно. А иначе имаме цех, който изработва вече, след като всичко това е готово като информация, съответно вече само се изработват в цеха ни. Авторът се занимава с проучването на историята на произхода на българските народни носии, затова тя знае какво означава всеки елемент и украса на всяко облекло. Носията, която виждате в момента, т.е. една от носиите, които представяме, е от Северняшкият фолклорен регион. Характерна е с изключително много символика, натоварена е с точно символика за плодородие, за берекет, за пълнота, за жизненост. Виждате цветовете, които са ползвани, са червено, жълто, синьо и зелено. Всеки един цвят говори за това, за настроението и за желанието, с което искат да нарекат човека, който прави определеното действие, просто да му върви по вода, да е пълно, да е така с голям харман. Носията представлява, горната част на ризата се казва бърчанка. Полата, т.е. въпростилчена носия, тя се отнася в тази част, е така наречената кърлянка. Кърлянката е изключително богата и много колоритна. В момента, в който се завъртиш, тя просто е в пълен клош. Ширината на кърлянката е 3 метра и 20 см, просто изключително богата и много красиво. Пристилката, както виждате, пак е с такива растителни орнаменти, които също характеризират и пожелават и добро, и плодородие. Немалка част от украсата, вече празничната украса, е този косичник, който е също толкова колоритен от цветова, от детайли. Изключително важно е пендарата, т.е. това е единствено и само български накид, който благодариме на нашето упорство, не започнахме да произвеждаме в България. Не ползваме турски монети, както е било в началото на 19 век, говоря в резултат на турското подвижничество. Пендарата представлява контурно изображение на златната монета на Йоан Асен II. И с огромно удоволствие и с желание просто пендарата се възприема така, както се е възприемала на времето, не е загубена в периода на комунизма. Така че е изключително важно цялата тази носия да оставаме, изключително важно е, че е изработена от много качествени материали, изключително близки до автентичните материали. Използвано е сакнон, вонени материи, 100% памук, вонени конци, които внасяме, за да може съответно носията да придобие този блясък и всяка една орнаментика да бъде толкова добре подчертана, за да може да се вижда самия орнамент. Тази носия е характерна за Северняшкият регион, представлява допрестилчената северняшка носия.
Това е пиринска носия от Дебърска Македония. Изключително богата е с шевици по ръкава. Голямата престилка, бойната постилка с много прежда по нея. Тази носия представлява Шопският регион, т.е. характеризира Шопският регион. Това е така нареченият Гралски литак. Тази носия, която виждате, е от също Шопска носия, но от Радомирският регион. Във всяка една, в този случай имаме повече геометрични елементи, които също символизират определени моменти от житието на българина и желанието с това да нарича за добро, за благополучие, за плодородие, за богатство, за всичко. Но не само компания, специализирана в производството на български народни носии, може да покаже яркост, разнообразие и особености на дрехите. Мнозина от представени на изложбата носии има и в нашия град. Да предположим, че те се използват само като костюми за фолклорни ансамбли. Много повече за историята на техния произход и особености на украсата им може да разкаже Анна Войтович, директор на Дома на детското творчество и изпълнител на български народни песни. От ранна възраст тя проучи традициите и културата на бесарабските българи, а преди няколко години беше една от първите студенти на Тараклийския държавен университет Григорий Цамблак, където завърши факултет по история и етнология. Историята на възникването на развитието на българската носия наводи някъде в 13-14 век. Разбира се, че от това време до днешен ден много измененията вече имало. Но все пак можем да кажем, че тези носии, които ги знаем като български национални носии, си имат свой някакъв неповторим облик, който отличава и показва нашата национална самобитност. Когато виждаме къде ни е било на сцена ли, по някакви празници, човек, жена или мъж, облякани с тези носии, сразу можем да кажем, че това е българин. Защо? Защото си има свои неповторими някакви неща, които могат да бъдат само в костюма, в носиите на българина. Точно като Магдалена Тодорова, Анна Войтович знае, че в различни райони на България облеклото, въпреки тяхното сходство и изобилие от пъстри цветове, все още са имали свои различия. В България носиите си имат разлика по мястото, където се намира този град или селище, където носят тези носии. Тоест, мога уже да ви кажа, този костюм, това е шопска носия, женска носия на жените от Шопската област. Тя винаги основно е черна, но блузата трябва да бъде, разбира се, бяла и с много шикарно, красива украса, изработена ръчно, с красиви, разноцветни, както виждате, червени, сини, зелени конци, направена за да се отличава със своето многообразие. Друга област на България, Пиринска област, която ние виждаме тук е представена с този костюм, повечето ние виждаме червен цвят. Преобладаващ червен цвят. Има, разбира се, че и бяло. Ризата долната е бяла, тя дълга риза, но престилката е много украсена, много пъшна, просто се отличава със своята яркост, самобитност. Мисля, че именно в тази област престилката е най-шикарно, най-красиво оформена, най-красочно. Тя, както казвам, тя е червена и с много украса. Тази носия е от Тракийската област. Тя също има отличие, както виждате, червена, сама роклята, ама тя също си има свое отличие, свой облик. Полата е много украсена, както виждате, с цветя. Именно цветя на черен фон и така всъщност основно се украсяват женици своите поли, своите носии. Ризата е също такава, не голямо отличие, да кажем, както е от пиринското. Тази носия е представена вече именно от нас, от нашите българки, бесарабски българки. И тук разбира се, че има взето много от България,
от Сливенско, от други области, от Софийско, откъдето са дошли нашите бабини, които знаели как трябва да изглежда красив празнични костюм на жената. Ако днес почти всички представени костюми са изработени в шивашки и специализирани ателиета, то нашите прадеди облеклото се изработваха собственоръчно, дори и самия материал. Знаем, че българският народ живял на това, че се занимавал с земеделие, с скотоводство и най-напред имали всяко едно семейство си имали развиждали овци, за да имат вълна. От тази вълна са изработвали всичко, каквото обличали на себе си българите. Да почнем от това, че едно платно за сукман или за престилка, или за риза, всичкото се правило в своите ръце. И от манинко момиченцето трябвало да знае как това се прави. И когато става вече на 13 и по-нагоре, 14-15 годишно, то вече трябва да може да иди на седянка, където ще покаже своето мастерство, да не го изсрам, че всички ти могат, а тя не може. Там тя отива със своите с урката ще приде, или ще плетие, или ще шие. Тоест всичките тези работи тя трябвало да може да прави. Независимо от географията на произхода и семейен статут, коренно бяха различни носиите на българските жени. Освен това, в съблекалнята бяха празнични и всекидневни дрехи, казва Анна Войтович. Още една особеност имало от българките. Значи, момата, когато още не е омъжена, тя можела да носи и в повседневието си някакви по-нарядни носи, защото тя е мома и трябва ергените да го увидят, да го преценят, да обърнат внимание към нея. Затова, разбира се, че тя не трябва да носила някакви черни носи, по-тъмни, ами нещо красиво, по-ярко, по-украсено, с украса, направено, нагиздено. А когато девойката се омъжи, стане вече омъжена жена, вече трябва да носи някакви по-тъмнички облекла. Това предполага се, че жената трябва да е скромна, трябва вече да ни показва, да ни привлекава много внимание към себе си и да бъде в своята си работа. Тя само на празник ще облече нещо по-красиво, украсено, по-червено или да кажем нещо по-светло. Женският костюм е много различен, много интересен. Той може да бъде предназначен за празнични някакви мероприятия, празнични дни и може да бъде за делници, за обикновени дни, когато трябва да ходят на работа, нещо да работят хората. Както знаем, ти били много работливи, никога без работа не седяли, ама било много важно жената да бъде винаги акуратна, красива, с тези с белите си ръкави, показва, че тя е много акуратна, чиста, с своя си сукман, но разбира се, когато е празник, сукмана ще бъде червен, както ние тук виждаме, може и да бъде син цвят, а в повседневието може да бъде черен, кафяв, нещо тъмен син, но защото да ни бъде мръсен да ни става, защото, разбира се, жената работи. Работи, може да иде в полето, може да иде при добитъци. А тук на хорот, когато излява, тя се наряда с такъв красив костюм. Значи, от какво той ще се състои, искам да ви кажа. Първото това е бялата блуза, както го виждаме. Второто, това е сукман. Сукман или рокля, както още казват тук в Бесарабия, рокля, но тя основно без ръкави, но може да бъде и с къс ръкав, и с дълъг ръкав. Това ще зависи от времето на годината. Сукманя, разбира се, че трябва да бъде запасан с фарта, както при нас казват, или с пристилка. При нас е принято да се казва, че това е пристилка, защото е изработено също от дебел, от вълна.
вълнен платно, украса, всичко това направено. А фартата, тя трябва да изглежда примерно така. Тя е изработена от нещо невълнено платно, защото по-често се пирие и тя повечето го правили бял, от бял цвят, сам също да изглежда много акуратно, жената да бъде акуратна хазяйка с бяла, красива фарта. Още и правили много интересна украса от тинтели, уплетени също собствено своите си ръце. Специална роля в облеклото на жените играе шапката за главата или косичник, продължава Анна Войтович. И тук също има разлики в зависимост от статута на жените или годишното време. Българките никога не ходили с непокрити глави. Основно, даже момиченцата, малките, но от 13-14 вече трябвало да имат на главата нещо забрадено, завързано, шал, шальче, барес, кърпичка, както си казвали тези обори за главата. Те били различни, пак по цвета, по формата. По-старите бабички, разбира се, носили по-черни забраждалки, а по-младите можели да носят и бели, и украсени, с цветни, всякакви. Но тук си има още това, че в различни празници можело да се носи черно или бяло, например, когато е постно време. Жените не трябвало да носят бели кърпи на главата, само когато вече пост се завършва, например, както Великден, на първия ден на Великден, вече жените забрадени с бяло, а до това време си носят такива тъмни забраждалки. Това е шал или шелчи, както казват, съм чула от моите баба. Както виждате, то кафяво, тъмно, но задължително с ресни. Вот такава украса, своеобразна ресни. Каква роля изпълняват тези ресни, не мога точно да кажа, но мисля, че по-леко за завързване и да задържат, нали, да ни пада от главата, защото жената си има работа, ни стои на място и трябва да държи забраждалката както трябва да ни пада. И задължително момици или младите жени се украсявали с китки, с цветя. Може ли да бъдат и живи цветя, може ли да бъдат и неживи цветя, направени, ръчно създадени, направени, но как момата да излезе без цветя. Това било много, много интересно и красиво. Традиционните български носи, носени от жени и мъже в България, са малко по-различни от тези, които са били носени от нашите прадеди, преселили се в Бесарабия. Преплитане на култури, езици и бит оказаха влияние върху облеклото. Когато нашите прадядовци, прабабини са приселили тук, разбира се, че тук живяли заедно с и украинци, и руски, и молдовани, и не можела културата на тези хора да не видоизменяват някакви неща в културата на нашите българи, които са принесли само своята култура, нали, и в облеклата, в носиите. И това влияние си имало във всичко. Но да кажем, вот такава пола, която тук виждате, това е детска поличка за момичи. Тя, мисля, че е дошла при нас в нашата култура вече тук от молдованици и от украинците. Такива поли са обличали от момиченца, които нагоре си обличали тези блузи, също украсени, красиви, с много ръчни работи, но сама полата, както виждате, тя е, както сега казваме, плесирована, а моите бабини, прабабини се казвали, че тя е на бричка, на бричковица. Така казвали на такава пола, бричковица. Тя е много практична, защото хем дебеличка, топла, не се мачка
и може да бъде различни цветове. Тук е червена, за момиченци това е много прилично, красиво. Те си носили такива интересни бричковици. А жените също си носили поли. Това е било някъде си в края на 19 в 20 век, но малко различни, разбира се, че те били също изработени в своите ръце, домашна вълна, ушити малко по друг начин и те били дълги, по-долу от колената или почти долу, различна така длината можела да бъде. Но сред всички тези носии има една, с която Ане Войтович се гордее. Това собственоръчно бродирана рокля от естествен абаджийски плат, изработена в твърдица. Това е един от любимите и театрални костюми. Както виждате, този сукман е ушит по определен начин, както са шило едно време подобни сукмани. Горната част, тя е отрязана до кръста, колкото точно до талията на жената. По-надолу, разбира се, полата е зашита, но тя трябвало да бъде, да създава малко объем, допълнителен объем на жената от кръста надолу, да бъде красива фигурна жената. Полата е направена от много гънки, които ги виждате тук. Значи, тук си има два ряда по две гънки. Именно така, точно така трябва да се правят, да се изработват тези неща. По-нататък върват гънки, също гънки, ама вече по една гънка, защото объема трябва да бъде именно в тази част, да покаже жената много фигурна, много така красива, грациозна. Много ми беше интересно да сама собственоръчно да ушия тази рокля, този сукман, и ми беше интересно да знам, че именно така са шили тези сукмани. Значи, това, което виждате, оформено с черен материал, това било повече характерно за твърдичанки, за тараклийки, но не навсякъде. Но това аз лично ми хареса, защото то си има някакво по принцип комбинация, която ga виждате, значи черно горе оформено тук чупака и черно долу на самия сукман, и дантели трябва бяло да бъде красиво отдолу, да се вижда, както риза отдолу, красива с дантели. Както казва изпълнителката, огромна роля в облеклото на българската жена играе бродирана престилка. За костюма си Ана Войтович я събра от две парчета плат. Престилката всъщност беше изработена от мен от сборни материали, които съм могла да събера. Това бяха уже готови орнаменти, ама си го събрах в една престилка, си го оформях така, както виждате, да мяса на костюм, на украсен костюм, с който мога да излезе на сцената, нали, да бъде красиво. Всъщност престилките са разни. Тук виждате тясничка престилка, която се използвала повечето за празничен ден, тя за украса на роклята, а не за работа. Въпреки ярките цветове на дрехите, за да си оценят техните достоинства, необходимо макар един от тях да се облече на момичето. И сега става ясно, че тези костюми са предназначени само за неомъжени жени. Ана Войтович кани колегата си да пробва пирински костюм. Ето, облякахме девойката в пирински носии. Както виждаме, най-напред облякахме ризата, нали, и тя трябва задължително да бъде закопчана догори. Това е много важно за българска девойка, скромна, красива, всичко да бъде на място, затворено, закопчано. Виждате, че ризата е бяла, украсена с всъщност червена, от повечето всичкото е червено, от червени конци, направена от визба, много интересна, много разкошно, тук много работа е направена. Разбира се, че това е
концертни вариант, ама приближено до това, което е било преди годишно време. След това ще облечем този сукман. Значи този сукман малко по различен начин се облича. Както виждате, тук не е закрит както обикновено роклята. Тук виждате, че се затваря някакви лепинки, които разбира се, че ги нямало по това време, когато жените носили в Пирин такива облекла. Това е било обикновено копчета, кръгли копчета, можали да бъдат бели, червени, но тези, които големи, нормални копчета, които са закопчавали наяко. Сега трябва да добавим и пристилката. Тя е много красива, червена, ярка, с която жената ще изглежда перфектно, красиво, нарядно. Девойката облечена напълно. Както виждате, тази носия е много красива, много ярка. Тя можела да иде на Великден, на някакъв голям празник, на хоро, където можела да покаже и своята фигура красива, и как ще ходи, и как ще танцува, и ще пее, ще играе хоро. На главата девойката в такава носия си тургала красива кърпа. Тя можела да бъде червена, всъщност повече тук прилича червена да бъде, бяла, например, украсена с красиви, блестящи, може би и златни алтини. Тук на челото всичкото са алтини, но това разбира се, че можела да си позволи жената, която имала хубаво състояние, богата жена или девойка. И тук на гърдици всъщност тези алтини блестят наредени по няколко реда. Също показвало, че тя, девойката от богато семейство, това е било много красива украса и особено за празници. Тя нямала да излезе без тези красиви наряди и украсена с тези драгоценности. Съответстваща шапка за пирински костюм Ана Войтович ни намери, но тя може да бъде заменена с изкуствени ярки цветя. Цветята винаги са присъствали в образите на българските жени, казва изпълнителката, и на това са били свои причини. Може би за това, че живота на българите не е бил сладък и много красив, да кажем. Затова женици в особеност искали всичко да се украсяват с нещо красиво, с цветя, предимно с цветя. Както виждате, нашата девойка и украсих главата с цветя, с красиви, ярки, червени, жълти. Тези цветя раснали в градинката на всяко една мома. Тя трябва да си има своята градинка, за която ухаживала, поливала ga всяка сутрин, но разбира се в лятно време, в есен, в пролетно, да стане, да си откъсне една китка и да се закичи главата, да бъде красива, с свежа китка. Тук виждате тази кукла, на която облечена с шопски носи. Всъщност нейният обор, както шапка, всичката е направена от цветя. Предимно така са ходили девойките и в България. Тук при нас, в Бесарабия, по-малко можело да се види девойки с чак толкова украсена главата, всичката с цветя. Това повече както концертни вариант. Разбира се, децата днес танцуват така с такива цветя на главата. Повечето нашите девойки, нашите момиченца или млади жени ходили с едно или две цветенца или три, така примерно както нашата девойка, която я виждате сега. Малко по-сложни са дрехите на младите момчета, но те също имат свои особености и нюанси. От какви детайли състои шопска носия, какъв цвят обикновено се използва и как трябва да се носи, разказва Ана Войтович върху един млад момък, облечен в нея. Всъщност, това, което сега обличаме на момченцето, носило са и обличали нашите предки, нашите дядовци, бащи. Вие виждате, че момченцето се облякло риза.
бяла, както и момичета, женици, всички носили с украса, всъщност такава же, все такива ръчни работи, дето все пак преобладава червено, нали, за да има някаква контраст от бялото, червено, черничко, акуратно направено. Ризата се закопчава така с копчета, с право вратниче такова, стоичка, да стои ровничко. И патури, гащи, при нас казват още, но това е патури, които си обличали мъжете, момчета и ходили. Ама тук виждаме бели патури, бял цвят, който при нас тук в Бесарабия по-малко се е използвал. Повечето, разбира се, че черни, кафяви, изработени от домашно платно, от вълна, за да бъдат и дебели, и много да се носят, да ни се късат, такива неща. И долу виждате, ти са украсени всъщност с бели ръчни работи, но това е концертни вариант. Разбира се, че вкъщи лапито няма да ходи чак толкова украсени, ама за някакви празнични дни Иргения можел да има такива патури, дори и бели да бъдат, но само за изключително някакви празници. Един важен елемент на мъжката носия, това е поясът. Ако една жена задължително да бъде обвързана с пристилка, то за млад момък поясът има специална роля. Сега трябва да му навием този кошак, който обикновено отличава костюма на момчето или на мъжът от женски носии. У жената няма такъв кошак, а у мъжа трябва да го има. Както виждате, колко пътя много се обърна момченцето, за да му навъртим този голям кошак. Той трябва да бъде много слойни. Този кошак не е просто така присъствал в носиите на мъже, той си имал свое предназначение. Значи тук можел човека да си слага пари, например, можел да си слага някакви предмети от куриво, кисия, нещо такова, което на мъжът му трябва. Нож, например, някакъв неголям нож. Дори могъл да си сложи нещо за обяд, ма нещо сувичко, което както едно парченци хляб, например, нещо там си турил, значи той ще има какво да седне да обядва. Тоест, виждаме, че тук всъщност мъжът си туря всичките неща, които му трябвали, защото той не си носил някакви чанти със себе си, а именно кошака изпълнявал тази роля. Може каквото иска да си скрие там, да му е прибрано у него и никой да не знае какво си носи там човекът. И като погледнеш на човека, можеш да се представиш от каква социална група е човекът, богат ли, беден ли, как живее човека, какви му са носиици и по-точно кошака. Ако ще бъде по-тесничък, по-бедничко украсен или изобщо без украса, просто червен, син, както сега, ама няма нищо по него, значи човека по-бедничък или не е празнични вариант на кошака, просто човек се го навъртял, отива някъде на работа. А разбира се, че като е широк, както ние тук виждаме доста широк кошака и има някаква украса направен, тук можело да бъде и много украсен с различни орнаменти, които ги имаме и на ризата, и на патурици. И тук могат да бъдат изработени много красиви неща, направени ръчно изработени или от майката на момчето, или от жената на мъжа си, или от девойката на своят ерген. Елекът е последен елемент от мъжката носия. Понякога той бива различен, както казва Анна Войтович, с ръкави или без. И всичко това зависи от годишното време. Хайде сега ще облечем елека, който можел да бъде изобщо без ръкави, с къс ръкав, както е тук, или с дълъг ръкав можел да стане. Може да бъде по-късичък и по-дълъг.
Това пак зависело, разбира се, че и от времето на годината, и от област на България, или тук в Бесарабия, или от социалното положение на човека, или всъщност варирало. Можел да бъде и дълъг, можел да бъде и както носия за зимно време, който трябвало да бъде от димия, изработено от вълнено платно, много дебело. И разбира се, че то е и дълго, и дълъг ръкав, направено човека да не замръзне в зимно време. Сега тук виждаме синьо, разбира се, че няма някаква прилика трябва да има с кошака, за да бъде красив, нали, да мяса, че това е някакъв комплект и задължително този елек трябва да има такава окраса, както тук виждаме, изработена ръчно. Това всъщност без това, както и жената, нейните наряди да бъдат украсени, както виждаме и горе и долу на роклята, така и у мъже. Той не може да бъде само платно без нищо, това изобщо не бивава. Може манинко, може нещо много скромничко, ама все пак тези орнаменти, вие ги виждате, това е български орнаменти, които не са много сложни, кръгли, закръгления, някакви вълнисти, а това всичкото е взето от българските орнаменти и може би специално не са много сложни, защото няма ли всъщност време българките да седят нещо, да правят някакви много замъсловати узори, ама това, което да даде елементарна украса някаква, за да бъде интересно, украсено, това ти може ли и си правили? За всеки един детайл на българските народни носии, неговото значение и смисъл Ана Войтович може да разкаже много, защото историята, културата на бесарабските българи, която е отразена в дрехите им, е много богата и интересна. Според нея, в благодарение на своята работа, тя може да предаде всички тези знания на следващото поколение. Сега, както съм директор на Дома на детското творчество, имам голяма възможност за това, защото тук работим с децата, които са много талантливи, творчески, ти не могат да бъдат равнодушни до някакви интересни и красиви неща. Ние и моите колеги, педагоги, трябва да им показваме, да им разказваме и да ги учим на тези неща. Да знаят, че не просто думата българи и това е всичко. Нет, българи, но това се носи много със себе си, цяло богатство на нашата култура. И ако го знаем, ако можем да го предадем с голяма любов, значи децата ще го приемат с голяма любов. И с тази любов ще го предават по-нататък. Интересът към традициите и обичаите на бесарабските българи забелязват и високо преценяват тези, които днес живеят в България и от време на време идват в Тараклия. Аз съм безкрайно впечатлен от многолюдието и многообразието на този празник, който показва колко млади хора и колко жизнена е средата тук за тези млади хора. После видях и средното поколение, т.е. нашето поколение, дееспособното, което се интересуваше от всичко, което е показано тук. Видях и по-възрастните хора. Ето ги тук с устройството за вино, с занаятите по-нататък. Наистина видях, че тук живее, твори един прекрасен български народ. Такъв, който в България го има, но малко се е поизличил, изглежда овладян от по-модерни, такива настроения. Но днес тук съм безкрайно впечатлен и съм изпълнен от национална гордост, като виждам това, което е тук като самосъзнание и съхранена българската традиция във всички области. Според Красимир Димитров, въпреки факта, че бесарабските българи ценят произхода и полагат усилия за запазване на традициите, обичаите и културата, времето е неизбежно. Български народни носии днес могат да се видят изключително на сцената или в музея.